Така, здравейте хора, абонирайте се за моя акаунт в TikTok. Имам 3 акаунта. Ето този. Аз първо ще сложа снимка. Следващия. Ето този. Тук събирам 50 абоната, пускам лайв. И сега ще покажа другия. Друг. Ето този. Тук качвам. Тук не знам какво ще качвам. Но тук за сега съм почвала някакви неща да качвам. Така, сега ще ви обясня малко за моите акаунти. Така. Само да видя едно нещо. Okay. Така. От ето този може да видите, че снимам TikTok Dance. Не сега. И имам видео с моите песни. С моят приятел. Другият ми телефон. Снимам там за... не знам как да ви го обясня. Но като цяло искам да ви кажа едно нещо. Абонирайте се за ето това момиче. За ето това. И за едно момче. Сега ще ви го покажа. Само една секунда. За ето тази жена. Ето това. И още... И за Желко. И за едно момиче. Бъчтрак. Мира. Нямам го. В последователи. И сега може би ще ви го покажа. За ето този също. Ето снимка. На Спайдърмен. На ето този. На ето тази жена. И да, може би няма да намира. Хайде, карайте. И да. Има, разбрахте, тук снимам TikTok Dance, а другия акаунт снимам някакви видеа с моите вести и такива неща. Айде, чао!